Ще ви покажа как протича една бизнес закуска на Бургас Бизнес Хъб и защо трябва да я посетите. Закуската е разделена на два модула, като първият модул е 60 секунди до успеха. Там всеки бизнес представя себе си и своята компания, какво предлага, какво търси и как може да бъде полезен. Във втората част имаме предвиден нетворкинг. Там ти можеш да говориш с конкретни хора, които си набелязал по време на представянето им. Бизнес закуската е събитие за директни продажби, създаване на партньорства и увеличаване на мрежата ви от контакти. Там ще се срещне с професионалисти от различни сфери. А ето и какво мислят някои от участниците за събитието. Това събитие ще ви позволи да се свържете с хора, които ще изстрелят бизнеса ви на друго ниво. Очакваме ви!